Аз съм свидетел на целия комунизъм български. Роден съм годината, просто няколко седмици след като беше установен комунизма в България, точно в кървавите дни, когато се разстрелвали по овразите и рововете и пропастите безчетно много българи, десетки хиляди беззаконни, без причина. Израснах в тези години след войната на страшна бедност. И буквално глад, бих казал. Живеехме бедно. И присъствах на всичко. Колективизацията в селата, начина по който беше унищожено българското село, как София, която беше един, макар и ударен от бомбардировките град, той беше 300 хиляден град, в който имаше все още остатъци от предвоенния уют и близост на хората, старите обичаи, госпожа, господин. Нали? Всичко това пред очите ми се срутваше. Пионерска организация, пионерски сборове, рапорт даден, рапорт приет, червени връзки, маршове, манифестации, комсомол. Цялата тази сивота и мрак на живота, който беше под знака на страха и неистината, на лъжата, което ни заставяха да изучаваме в училище, да рецитираме, да се подчиняваме на всичко това. Разбира се, в мене винаги имаше този бунт, но от какво беше запален? Вие ще ме разберете добре. Бунтът беше запален, или по-скоро стремежа към истина и справедливост беше запален от библиотеките на бащите ни, от книгите,